помислихте, че с машина съвпадението е само машина, не на времето, а руска, но годината е 2020. Намираме се в Лада 1200S. Николай, потегляме ли? Да. Николай Димитров и неговите 6 съветски автомобила откриваме в гараж в Ямбол. Почти всички детайли по нея са семейни. Нали? Стопови, емблемата, тази броня семейна, стъклата, нали? Походовата част почти всичко семейно, без кормилните щанги. Теларата е като селски двор, постоянно има работа. Само да я търсиш. Разказва, че е верен на марката от 4 годишен. Първата му страст е производство 1978. Семейна кола имахме Лада, т.е. Жигули 1300 беше. Баща ми го беше закупил от Коми. Работеше там. Над 40 години съветската емблема на автомобилопроизводството го вълнува така, както 4-годишното момче. 6 му лади са като току-що излезли от завода. Иначе колата е на 24 000 км. Доста запазено състояние. Не е правено нищо по нея. Като истински Лада фен, Николай познава отлично 54-годишната история на марката, както и всичките трансформации на името през ВАЗ и Жигули. 66-та година започва, се издава указ за построяването на завода в Тулияти, след като се сключва договор за покупка на лиценз от италианската фирма Фиат и започва се построява се завода. Нали? 70-та година на 19 април слизат първите 6 бройки от конвейера ВАЗ 2101, 2 от които са сини и 4 червени. Официално серийно производство започва същата година, август месец. Масовото производство, така да се каже, на автомобила. Тук вече се вижда и влиянието на Запада. Да, този автомобил е разработен съвместно с фирма Porsche. Т.е. ходовата част изцяло е разработвана заедно с фирма Porsche. Доколкото аз знам, даже са предлагали на Съветския съюз да продадат модел от Porsche за производство, но не са съгласили, защото са казали, че тогавашния, така да се каже, народ не му трябва такива бързи съвременни коли. Къде на шега, къде не съвсем. Оказва се, че Лада е най-желаният автомобил в България. Преди 89-та, защото за него се чакаше с години. Сега, защото е обект на колекционерска страст. По принцип, това беше най-доброто на този етап в България, като автомобил, бих казал, и най-търсеното, може би. Изразяваше някакви постижения в обществото. И се чакаше много, 10 години за един такъв автомобил, което си го обяснявам лично аз с това, че в социалистическия лагер там са доста страни, нали, които са в социалистическия лагер. Всеки е искал да притежава Лада. И в един момент завода не е успявал, поне аз така си го обяснявам, да произведе необходимото количество бройки. Имах мечта да имам Жигули. Търсех 2101 от ранните години на производство, т.е. преди 80-та година. Но не попаднах на хубав автомобил. Ако попадах на такъв, струваше много пари, които в момента нямах да дам. И се спрях на този автомобил, закупен от Стара Загора, от възрастна жена. Той е останал като наследство от баща ѝ. Държеше го един вид като спомен, но трябваше да се раздели с него и даже се шегувах и казвам, че този автомобил, нали, ще живее, няма да отиде за скрап или там за някакви други такива селско-стопански дейности, да се каже, защото повечето такива автомобили ги карат за такава цел. И колко време ти отне да му вдъхнеш така нов живот? Отначало ми се струваше, че ще ми отнеме, нали, ще му направя частичен ремонт, т.е. от тук, от там, нали, по-малко, за да не се дава с пари. После обаче, след като разговарях с приятели тук, бояджи и кинекиджи, се оказа, че
трябва да, за да стане както го искам аз, т.е. да не е кола, да карам кола от кит или от други неща, трябва да се направи както трябва. Започнах с за около 4000 лева и този бюджет ми стигна точно до извършване на смяна на 4 калника на автомобила. Това е единственото нещо, което е сменено по този автомобил. Боядисване, писъкостроени, обработване, антикорозионно покритие, такива неща. И до там приключихме с тези 4000 лева. Хобито, разбира се, няма цена. А ладите му не са просто експонати. Често могат да бъдат видяни по улиците на Ямбол, но само при сухо и слънчево време. Предизвикваш ли интерес с тях? Спират ли те хора? Питат ли те нещо? Предизвиквам интерес. По-възрастните, може би, годините на баща ми, има хора, които изпитват носталгия, навяват им разни спомени, нали, сещат себе на времето, ние имахме, нали, такъв автомобил, тук сме ходили, нали, имат някакви семейни спомени с такъв автомобил. Предизвиквам и много насмешки, много подигравки. Това също не мога да го отрека. Също го има. Нали, всеки казва, бе, ти колкото пари даваш, примерно за тези лади, ще да си купиш перфектен автомобил. Един обаче е непоколебимо убеден в надежността на руските машини. За много хора тези автомобили имат просто така сантимент към... Свързват ги с... Чукчена ковалня, кондензатор. Каквото и да стане, това е един